5 въпроса в стартер. Тази сутрин за нас е голямо удоволствие да кажем добро утро на поредното силно присъствие в филма Кецове и на Николова е тук при нас. Добро утро, Инче. Добро утро. Как се работиш с толкова мъже? Говорите за петимата, вероятно. Петимата герои от Кецове. Да. Да ги кажа ли кои са? Филип Аврамов, Васил Драганов, Иван Бърнев, Иво Еръков и Валерий Йорданов. Супер готино се работи с толкова мъже. Жестоко е. Даже аз мисля, че ако бяха толкова жени, въобще нямаше да имаме филм. Те са си подбирани така, че и включително и аз да бъдем банда и да се разбираме по принцип. Не е било въпроса всеки един от нас да бъде гениален в изпълнението си. Въпросът шестимата се стиковаме жестоко и това се случи още преди снимките. Съответно, по време на снимките беше 99,9% купони. Не, сериозно, наистина, страшно много бачкане, много труд се хвърли, много сложно беше, кара, дере, септември месец, дъждове, черни пътища, камиони, пожари, обаче си стана, защото всичките са страшни пичове от целия екип. Това е супер късмет. Между другото, на тебе това ти се случва не защото си завършил актьорско майсторство. Да, аз на практика... Ти си аниматор. Ти си аниматор, да. И това ти е първото заставане пред камера, но от друга страна от много време се познавате с Валерия. Ако искаш, ти разкажи началото. Валерия, аз съм някъде 10-11 клас, се запознах в Олшипка там покрай един бой и... Покрай какво? Един бой там нещо стана. Ти ли участва? Да. В боя? Да. И Валерия... Аз харесвам това момиче. Аз още не знам дали е харесвам. Защо стана боя? За чест, естествено. То са на 16, за какво да се биеш? И не си спомням вече конкретната причина. Имаше някакъв концерт там, някакъв метал концерт и след него стана нещо и така Валерий Йорданов след известно време дойде и каза, може ли да се запознава? Аз казах, не. Разбира се, че не може да се запознаваме. Ти какъв си тук изобщо? Каза, не, трябва да говорим нещо сериозно. Добре, говори с мен сериозно. Той каза ми, аз тук пиша един сценарий за филм, ти си момичето от сценария. Тогава тръгна работа ти си от Валерия, аз съм художник, ще уча анимация, изобщо не ме занимава с някакви актьорски такива глупости. Така, за добре, ние станахме приятели с него и свиците и така след 6-7 години ми звънна и каза, малко добре ни сме, ще снимаме Кецове. Аз казах, успех, Валерий, страхотно много, стискам палци и дано направите добър каст, всичките актьорите. Да, ние ще направим, не се съмнявам, нали ще дойдеш на кастинг? Казах ми, не, разбира се, че няма да. И не отидох. Той се обадил да не отиде на кастинг, тя не е отишла на кастинг. Да, не отидох на първия кастинг, който всъщност страшно много хора са отишли и последствие след дълго убеждаване, аз казах, добре. Ти си като Баров, като отишла си на финала. Не, истината е, че аз не се чувствам сигурна и бях така, Валерий, ти знаеш, аз много те обичам, уважавам и това, което правиш е много важно. Аз го знам, аз ще си съсипа целия филм. Защо да го правиш? Се чувствам виновна после. Каза, не, ела поне, то не е въпрос само той да го реши. Има друг режисьор, Иван Владимиров, двама режисьори са. Има си продуцент, има си оператор, който ако Рали Ралчев, продуцентите Гала филм. Ако някой от тях каже, не. Няма да стане. Да. Добре, и ти отиваш на кастингите и всичко е наред. Отидох на кастинг, закъснях, отидох омазана в боя с една бира и каза, като влезнах. Омазана с боя в една бира? Не, с една бира в ръка и аз една бира, те добре. казаха, това е. Аз даже много не лято. Малко е да се каже. Аз преди това си бях около 2 месеца на Иракли. После се завърнахме на Карадере и така 1 месец и въобще жестоко лято. Жералдин Чаплин заради филма ви излиза на сцената с Кецове. Дали си е видял или не, това е факт, нали? Да. Това е, първо не ти се вярва, като ти го кажат по телефона, ще ни го разбираме на сутринта, след като ни кажат, че сме спечелили награда. Изумително. Това е просто няма такъв жест. То не е жест. Тя е изключително искрена. Тя като човек, аз вече си контактувам с нея. Жест е, ако ти дам от моите фъстъчки и то малко. Но когато Жералдин Чаплин излезе по този начин с Кецове, значи, това е мега жест. Това е страхотно, защото всъщност през цялото време Кецове е бил фаворит в всичките категории на този фестивал и тя самата излиза и за мен звучи компрометиращо да кажем, но тя го е казала, трябва да се спази политически баланс при даването на наградите. Затова така и така. Тя е един вид оправдавайки се му казва, това е нашия филм. И в последствие Жералдин Чаплин взима мой имейл и почва да ми пише и колко много ни обича. И нам искрено се радвам, че си преживяла това, което си преживяла. Много ти пожелавам късмет с анимацията. Предстои ти дипломна работа, правиш филм. 4 минути филм, знаеш колко време се прави? Колко? 2 години вече, ама то е... 4 минути. 4 минути филм?
Не, аз имам друг филм, между другото. Аз печелих на София Филм Фест предизвикателството ми първо награда за анимационно кино. Тъй, че през това време не съм си губила време, така да се каже. А Ина Николова от Кецове на гости в 5 въпроса. Въпрос номер 1. Защо руснаците правят страхотни танкове, но не могат да направят една шевна машина като хората? Аз не си нямам представа това. Правят ли танкове? Великолепни. Правят. Шевни машини правят ли? Не. Защо? Не знам, сигурно с шевни машини не могат да си дават голямата страна ли? Аз не знам. Това е доста логично. Да. Виж колко правилен отговор даде. Сега го ги натракаш. Шевните машини да се ходят, натракат границите ли? Трябва да са милиарди. Абсолютно. Какво руско имаш у дома? Ти имаш ли нещо руско у дома? Каква ти е колата? Италианска, разбира се. Така. Би ли карала руска? Да, карала съм една Лада на баща ми. Той имаше преди една Лада. Това е първата кола, която съм карала в живота си. Е страшна драма, как? При положение, че Лада, нали, са взели, в смисъл това е кола, която тръгва от Фиат. От италианска кола, да. Така, сама може да добре, ето, сама можеш, в смисъл, видяла си какво е. Нали, не искам да казвам нещо лошо за руснаците, но очевидно не могат да се справят с нещата. Да, така. Не, с някои неща не могат да се справят, но те са велик народ. Аз това, като бях в Москва, го видях. Те са репачи. Не, няма такова нещо. Що? Жестоки са те. Въобще като се почне като се почне от изключителната водка, която има, там просто дишаш водка. Няма такова. Все едно никога не съм пила водка преди това. Имам едно шише руска водка вкъщи. Може би не трябва да казвам марката точно, но... Пазиш се. Добре, Ина Николова на гости в 5 въпроса. Въпрос номер 2. Кога ще се обидиш повече? Ако ти кажат ей маймуно или ако ти кажат патка за спала? Вероятно на патка за спала, защото всъщност аз съм много динамична и по-скоро се държа като маймуна в по-голямата част на времето. Да, и това не пиете, Не, въобще нямам никаква драма. Това с маймуна, даже... То си е готино. Що си ми е обращение това? Маймун. Да. Докато е патка за спала, е направо трагедия. Да, патка за спала е наистина... Трагедия, защото аз не знам как мога да бъда по-събудена. Ина Николова от филма Кецове на гости в сутрешното шоу Стартер. Трети въпрос. Защо пенсионерите започват да си свиркат с уста? Като нали са възрастните хора? Не знам, сигурно нямат парички или нямат такова да си купат някакъв плеер, да им звучи в ушите, да си върват с музика, имат нужда от ритъм. Закопчава си копчето и това на тях вече не им пука, според мен. Тук сега си на 20, каква е сега? Какво ще си кажат, ако си свиркам с уста? Те ще ме помислят за куко. Те ще ме помислят за куко. И аз взема си свиркам с уста, защото ще ме помислят, че съм много луд. Ина Николова, главен човек от филма Кецове на гости в сутрешното шоу Стартер. Главен герой пък много клиширан. Главна роля женска. Главната роля е точно като казваме ние. Главен човек. Главен човек е режисьора. Ключов човек, бе. Ключов това е. Въпрос номер 4. С кого предпочиташ да заседнеш в асансьора? С Доган или с Берлускони? Аз предпочитам да падна асансьор, отколкото да заседна с политик вътре. Просто. Добре, но не пада, ми си заседнала. С Берлускони, поне ще може да си говорим за италиански колеги. Мен са ми голяма страст и с Доган. Знаех, че ще го кажеш, но Доган ще ти поиска само пари, вероятно, докато Берлускони ще поиска най-ценното, което имаш. Аз на 16 съм се сбила в бар, тъй че спокойно. Вече си минала, вече си ветеран, добре. Ина Николова на гости в сутрешното шоу Стартер. Въпрос номер 5. Как би довършила изречението осмелявам се? Да. Осмелявам се да не се страхувам, да си преследвам това, което искам. Въобще не ме е срам и въобще не ме е страх от никой. Супер. Пожелаваме ти да ги стигнеш. Благодаря. Това са 5 въпроса в Стартер.